って思う。今日は逃げ道といった。チュンチック。チュニック。ああ、でもバーバー。Și nu pil se etichină. Член семьи, а? Петушок ли же будешь, а? Iar cușe li se vedeș. Zănoși și ța, gulemi. Zăgonești cu coșchite. Și a răscoți udeașcă. Apa, azi, la tu pe la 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 la. И вот тут маленькие. А ты видишь, пикел же были, да? Ага. Ну, или когда были пикел, может, погулян. Где себе? Хи-хи-хи-хи. Это из какого-то сега момента. Кто-то? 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 Няма кой го вземи, то с... със сърце. Ай, ела, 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 где ти? Ай, ела, ела, ай, качавай се, айде. Ай, качавай се, айде. А, тъй. Шт. А, тъй, молодец, все. Молодец. Его тюнечки. Емички, а... Ай, тъй, покълви на стола, манин, гледай да не паднеш. Айде на ракета, айде. Айде в леглото. Айде бе. Айде тук. Айде, айде, стъпо бе. Айде. Тюнчик, тюнчик, айде тук. Айде бе, какво правиш там, се чистиш ли? Найдемеш. Айде, качавай се. Айде. Ем ли ще да ме пусне, ем ли ще да се мен. Айде, молодец, молодец. Тъжко, я виши ме пинтюни, опа. Тори ме много. Тори. Тюник. Газа си избил, а? Нащадиеш тъп пръсно. А? Намери си да кълби кот стал. Кво не слушал на Марко? Чил съм от кола и дека кол. Прам сирени днеска. Кстати. Ега от варата. Не, ега от варата. Вземи един бак мляко и вперед, вземи сирене с димъска. Айде, айде, айде. Айде, аз съмащам. Айде, помогай, съмащам си. Ей, ти кинди и скачай. Айде в колкуша. Все, айга му. Айга му домик. Айде, на днеска стига тоши. Тюнь, тюнь, тюнь.